Здравейте, аз съм Артур Тонев Стренджер, днес е сряда, а в сряда какво правим? Играем Tavern Brawl. Съжалявам, рато ми е трудно. Ще играем Tavern Brawl бързо, защото след малко започва поредния ден на Интернешнала. Dota 2 мачове, които са далеч по-важни от Hearthstone. Съжалявам, Hearthstone. Окей, чакайте сега да прочетем правилата, защото аз тръгнах да чета нещо от деве и въобще. Така, в имението на CI7 има маскетбал. Всички са с дегазировка. Окей, значи създаваме си дек. В дека има миньони. Когато някой миньон умре, се появява друг миньон, който е там с две по-малко. Защо не мога директно да си ползвам някои от готовите декове, трябва да строя наново. Оф. Абе, всеки път, като имаме златен миньон, играме златен миньон. Така, ние да видим сега какво се случва. Искаме ми, значи той е единичка, което значи като умреш, ще спълне двойка. А, нула. Не, да, ще спълне нула. Което много не ни устройва. Има някакви двойки сме сложили. Ще вземем един такъв. Защото е як. Ма не искаме да сламе твърде много двойки, защото reasons. Doomslayer си взимаме, просто е така. Уз, защото това са два миньона. Ножар, защото е як. Пак това са много миньони. Така, защото са всяко минини, които са вънват други минини. Така. Не знам какво правя наистина. Това сигурно няма да се тригърва от тези. Spider Tank. Искаме да сложим по-дебели минини, защото... Като умрат по-дебели минини, ще се мънват други минини. Не, ние искаме точно това. Ще махам след малко, усещам го. Карн и това е много хубава карта. Този край го искаме. Искаме... Тази карта би била скандална, разбира се, искам Рагнарос. Почвам да махам. Ще кихна. Кихнах. Първо махаме. Те също на 7 мана, какво ще изкарат тия карти? Но има какво да изкарат. А...
Йоу. Йоу. Секунда, скриншот да си направя за поста. Йоу. Въобще не съм сигурен, че това беше разумно. Сигурно трябваше да го помисли малко повече. Интернет ще да почва след малко, така че... Между другото, ако не сте видели, по време на Gamescom Blizzard обявиха доста неща, свързани с следващия експанжен за Hearthstone. Чисто нова механика, доста нови карти, промени по ледър системата. Така че определено има интересни неща, ако гледате има ко. Почваме с мечовете. Келтозар е много силен, според мен, в тази ситуация, стига да стигна до там, да мога да го играя, защото като умрат са на два други мини и така нататък, което определено е готино. Анулетон. Човечето не знам ако умре. Какво вади? Уисп. И въобще е вади нещо. Не, нищо не вади. Защо излезе това? Също смая, кое е... Шредер е силна карта, признавам. Там... Отбиваме този... Той става на гномче. Ако го беше убил, щеше да е явно. Пак го мисля. Селска история. Защо имам... Аха, окей. Те просто си имат... Детрателче отдолу, мистери плод. Което индикира, че като умра, ще съмънват... Ще съмънат дълго. Човече. Получи по-добре, отколкото се надявах. Много съм доволен от това, което ще се получи сега.
must kill. Is there another one? Soldiers of the Cold Gods, obey the Ragnarok! Talvez não vai mais possível se recordar, mas... Puta, милиони миньони. Само че той като е разсъмънат, няма вече такова. Интересното е, че този бист също няма да съмънва човече. И Хексовът очевидно минава през... И на следващия ход изкарваме Нефеген за 8 мана. Нямам карти в ръката, но... лошо. Това е оптималното. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да си трейдна абсолютно всички минини в него. Или да трейдна 3 минина. Също май едно и също. Трябва да спечеля. Не е сериозно това. Доста селско с Сайланса. Аз така хубаво го бях измислил. Този Сайланс не. Уисп. Бързо, че почва интернешнала. Ей! Пабушит. Както съм казал и друг път, не се използва за такива работи, но бях и нуден.
Хубаво, че имам бодлост. Определено е голям плюс това в момента. Той ще стане 6 мога на пас 7. Шигаме ето така. Шигаме бодост. Шупим този. Хошо. Той да се трейдва всъщност, защото поне ще се трейдваме. Защото сега не сме с Бладост. Да, трябваше да... Също не знам дали трябваше да убия Шиит. Не знам какво трябва да се случи, за да победя тази игра. Шансът ми е доста нисък. За малко. Все пак ако Рагнарос го вече оцели по лицето, щеше да е впечатляващо. GG. Жалко. Нищо, продължаваме напред. Даже няма да променям дека. Ама малко по-бързо, че интернет ще не го започва. Ако пак не убия, че променям дека. Uther versus Anduin. The light shall bring victory. I will fight with honor. Нямаме какво да играем на първи ход, нямаме какво да играем и на втори ход. Въобще нямаме какво да играем въобще. Jesus.
изходвам меча, че пак казвам, че тук да се гледа по този начин. Просто защото иначе щеше да ми убие лудия бомбаджия. А ние не искаме лудия бомбаджия да бъде убит. Окей, това не беше чак толкова зле, това вече не беше съм хубаво, но какво правиш? Да ми е 1-3. Добре, тук сме, окей. И даме луз, за да се бъфне. И да имаме 2-3. Така пълноценно си изразходахме последната част от меча. Император или кой си, оставяме таунта да го брани и бием по лицето. На следващия ход ще видим какво, или ще изкарам Switch. Харесва ми как се развиват нещата до тук. Имаме борд контрол, доста добър борд контрол до момента. Същите ги на картички. Една картичка. Зачуих се дали да не убия амбушерът с надежда примерно да изкара Defender, ама твърде безмислено ми се стори това занимание. Не се развиха никак добре нещата. Лошото е, че той отива към 10 мана, на 10 мана Mind Control, което не ми харесва никак. Това също не е чак толкова зле. Също зле е, защото не знам как го сметнах и не убихме Ониксия, но... Ще затворим с два таунта и ще се надяваме да оцелеем. Как го сметнах, не знам. Голема. Анима Голем, ако не сте го виждали, е голяма симпатяга. В края на... Ох! В края на хода ви умира. Ако е единствения ви миниан, който имате. Така че... Симпатяга. Добре. Сега.
9. 14. Ajmo tako. Ajmo tako. Печели. Гуд. Това е режим. Интересен е. Изисква да се помисли малко, за да създаде някакъв смислен дек. Аз видях, те нафърлях нещата малко е така. Просто за да играем преди да почнем International. Страхотни карти. Но като цяло е фане. Има рандом елемент, но има и стратегия. Не е като последния път с Unstable Portal режима, в който беше пълно тото, хвърляте и каквото се падне. Тук може да го помислите малко. Определено карти с Dead Throttle, които като умрат, съмънват друга карта, са яки. Silence е доста силен тука. Виждате, защото прецаква това като умре миниана да съмънва друг, не работи, ако миниана е сайлънснат. И предполагам, че мога да се направят интересни комбота. Това е тази седмичния Talent Bowl. Следващия няма да излезе в сряда, а малко по-късно, в смисъл той си излиза в сряда, но аз няма да направя видео следващата сряда, защото имам ангажмент. И сега е време да гледаме International. До нови срещи! Благодаря ви за вниманието. Чао!